как зле. Да предизвикаш сензация, фанзация, никак не е зле, вярно не е зле. Да издадеш лоча, да я продадеш в няколко милиона екземпляра и да можеш да накараш всички хора да ти кажат не е зле. Да си звезда, да те приемат в артистичната среда, да те преследят фотографи, да ти изтрият автографи за концерт и да му дарят. Браво, не е зле! Никак не е зле! Е-хе-хе! Никак не е зле! Е-хе-хе! Никак не е зле! Е-хе-хе! Да станеш идолът на цяла нация! Е-хе! Никак не е зле! Какво говориш, зле? Да победиш сигнал с чурците, даже адаптация, никак не е зле! Че първо място в класация означава връхна точка, кулминация. Напротив, за музикантите от моята генерация това е нещо като компенсация за труд, за време, за годините, изобщо реабилитация. Ха!